Здравейте и добре дошли в The Louis and Eunice подкаст. Това е едва съвсем първия епизод. Аз съм Миранда и се завръщам обратно в YouTube с нова идея, за която ще се радвам да ми пожелаете успех. Благодаря. И така, това е място за истинско майчинство, истинска вяра и реални истории. Тук ще се говорим с майки за трудностите, за съмненията, но и за това как Бог ни среща в тези моменти. Подкастът ще бъде както на български, така и на английски, с субтитри, за да може повече майки да се насърчат. В бъдещите епизоди ще каня гости, майки, които ще споделят своята история и своят опит. Но днес съм сама, защото искам да започна с моята история. И така, ако слушаш това, докато държиш бебето си уморена или претоварена, то този епизод е точно за теб. Преди да стана майка, животът ми беше много цветен, динамичен, пълен с спонтанни решения. Рискувах повече и винаги се занимавах с повече от едно нещо, което ме караше да се чувствам жива. Стараех се да ценя времето си и често си представях дните, в които ще имам мои си деца, защото реално винаги съм обичала децата, занимавах се с деца, наблюдавала съм ги и съм разговаряла много с родителите им. Разсъждавах върху различията в поведението на родителите и върху това как се отразява върху детето. Вярвах, че ще бъда добра майка, не изпитвах страх, а напротив, чувствах се подготвена. Исках да трупам мъдрост. И си спомням една неделя, когато слушах проповед в църква за Тимотей и неговата майка и баба Евникия и Луида. Те се споменават само в няколко стиха, но плодът им Тимотей е описан толкова ясно. И започнах да се питам как тези две жени са успели да предадат вярата си по толкова истински начин. Това много ме вдъхнови и си казах, че един ден, когато имам деца, моята цел номер 1 ще бъде да предам вярата си. Вяра, която да дава плод. Библията казва, че и по-възрастните жени трябва да наставляват по-младите. И аз вярвам, че това е много важно да бъдем отворени за мъдрост и да се учим от тези, които вече са минали по този път. Още преди да се омъжа, търсех общение с по-опитни жени и вярвам до ден днешен, че това ми помогна много, както тогава, така и сега. Относно връзката ми с Бог преди майчинството, имах периоди. Израснала съм в християнско семейство и в църква. Познавам вярата и винаги съм се стараела Бог да бъде приоритет в решенията ми. Имала и моменти на близост и на отдалеченост, но никога без него. Около година след сватбата ни забременях. Честно казано, нямах търпение да стана майка. Няколко месеца преди това се надявах, но тестовете бяха отрицателни. Докато една сутрин не видях двете чертички. Не можех да повярвам. Беше евтин тест и не исках да се зарадвам веднага. Дори отидох на фитнес, сякаш нищо не се е случило, тренирах си и след фитнеса минах през аптеката, купих по-скъпия тест и отново го направих и отново две чертички. Обадих се на мъжа ми, развълнувах се, но все пак ми трябваше време да осъзная какво се случва. Оттам започнаха мислите за бъдещето, за това как животът ще се промени. Започнах да гледам бебешки дрехи, колички, всичко свързано с бебета. Месец по-късно трябваше да се щадя заради ранни контракции. Просто трябваше да седя повече, да се почивам. Работата ми беше свързана с движение, затова се наложи да спра да работя. И тогава се появи първото притеснение за финансите. Но Бог се погрижи. Даде ми работа от вкъщи, спокойна и достатъчна, и имах време да се насладя на бременността си и да се подготвя. Това беше
леката и в същото време най-високо платената ми работа през целия живот. Наистина си беше буквално подарък. И така през октомври 23 година се роди първият ни син Енко, първото ни дете и единствен син Енко. Общо взето се чувствах така доста спокойна, уверена, че всичко ще бъде наред, всичко ще върви нормално. Естествено, тревогите не закъсняха още от първия ден на раждането му. Се наложи да остане за няколко дни в кувьоз на с кислород, макар че мина доста добре раждането и всичко изглеждаше чудесно, се оказа няколко часа по-късно, че не му достига кислорода. Още от първия ден имахме предизвикателства и изпитания на вярата. Още тогава просто се доверих на Бог и знаех, че всичко ще бъде наред. Макар че беше трудно, но някакси Бог дава един мир, който не мога да го опиша, защото не е адекватен. Не е адекватно, не е човешко в такъв момент и да се чувстваш мирен и спокоен и да не се тревожиш, както се чувствах аз реално тогава. И бях започнала да чета 121 псалом на глас, още докато бях бременна и се старах да го чета всеки ден. И точно в деня на раждането, през деня, това беше насърчение за мен. След 2-3 дена престой в болницата, слава Богу, всичко мина бързо, бързо се възстанови, всичко му се нормализира и си се прибрахме в къщи и така продължих да му чета 121 псалом всеки ден или почти всеки ден, защото, както знаем, майчинството е трудно да се създаде режим, график и точно да се уеднаквиш нещата всеки ден. Особено в началото. Не само 121 псалом, но и като цяло започнах да си чета Библията, каквото и да чета за себе си, да го чета на глас. Има един стих, който казва, че вярата идва от слушане на Божието Слово. И мисля, че това помогна. Идеята ми беше детето ми да слуша Божието Слово, за да помогне на вярата му, но в един момент се оказа, че това помогна на мен. Вярвам, че това носеше мир както на мен, така и на него. И като цяло нещо се промени в мен. Приближих се до Бог повече от всякога преди. Започнах да внимавам много повече в думите и действията си. Като цяло майчинството забави живота ми и ми даде едно време, за да се задълбоча. Динамиката около мен утихна и въобще нищо не беше както преди. Имах тишината и спокойствието, в което да мога да чуя по-ясно Божието Слово и това, което Бог иска да ми каже. И така, само след около 6-7 месеца запременях отново. Точно започнах да свиквам и осъзнавам, че съм майка и бам, оказа се, че ще ставам майка на 2. Да си бременна е да си почиваш, когато решиш е едно, но да си бременна и да държиш друго бебе в ръцете си е съвсем различно. Втората ми бременност беше съпроводена и с много гадене, повръщане, отпадналост и въобще коренно различна от първата. Но въпреки това, Бог ми даваше сили да се грижа както за сина ми, така и за себе си, да премина и през този период. Отново Бог се погрижи за финансите в семейството, снабдяваше всяка наша нужда, че и с екстри към нея. За мен това беше един нелек период и просто с нетърпение очаквах да родя и да ми олекне и енергията ми да се върне и всичко да си бъде, то нямаше как да е по-старому, но поне да имам сили за всичко предстоящо. Така, февруари месец 2025 година Бог ми подари най-лекото раждане на бебе Елия. Награда за издържания тежък период. Раждането беше буквално 5 минути. Отидох в болницата в 7 сутринта и се прибрахме в 4:30 след обед вкъщи. И сякаш просто бях отишла до фризьора и
И на разходка на шопинг и се връщам с едно бебе в ръце и прическа, защото и сестра ми беше с мен и се погрижи за моят неузнаваем вид. В добрия смисъл на думата. А, и така, Енко беше най-щастливия батко. Макар и на година и 4 месеца, той осъзнаваше, че има бебе, по-малко дете от него в къщата и не се отделяше от нея. Още първият ден беше, може би, най-развълнуваният член на семейството, че имаме бебе в къщи. Едно от притесненията ми беше как ще заспива. Защото той беше свикнал да заспива само с мен, да се легнем двамата, да се гушкаме. Не обичаше да заспива с баща си, винаги с мен за вечерното заспиване. И аз се притеснява как ще се прибера и ще държа бебето и ще трябва и него да преспа и как точно ще се случат нещата. Но от първата нощ, в която ние се прибрахме, аз седнах, за да храня бебето. Той легна до мен, хвана се за ръката ми и заспа. На него му стигаше просто да се опарял някъде в мен, за да заспи. И така, месеци наред, продължи на неговото заспиване, просто докосвайки ме. С времето енергията ми се върна, дойде пролета и животът ми разцъфна. Още май месец, само на 3 месеца, взех бебе Елия и отидохме на почивка до Италия с една моя приятелка и си бяхме на женска почивка. Оттам отидохме към България, вече с Енко и баща му, баща им. И така имахме едно по-дълъг престой в България. И общо взето лятото обратно състояние също си беше доста приятно и нормално, слънчево, хубаво време. Имахме си и неспокойствата, и радостите на всеки ден. Това е абсолютно нормално в ежедневието. Енко стана на 2 годинки и не след дълго зимата дойде. Зимата навън и зимата вътре в мен. Времето тук целогодишно не е особено приятно. Имаме там около 1-2 месеца лятото, които са малко по-слънчеви, но силно казано твърде слънчеви. Та зимата е особено зле. Тя не е студена, но е твърде дъждовно и ветровито. Особено тази последна зима беше наистина много дъждовно, много ветровито и с 2 малки деца да излезеш навън почти невъзможно. Тук-там е за кратко. Тоест, за всяко наше излизане трябваше да се ходи на детски кът или на заведение, които също не са особено приятни. Така. И основно си ходихме на супермаркетите да се пазаруваме като топ разнообразие в ежедневието ни. Така, домакинството вкъщи, чистене, готвене, събиране на играчки, нон-стоп, по 10 пъти на ден да събираш играчки, докато не ти писне и не ги зарежеш всичките на пода. Еднообразие у дома, без слънце през прозореца, само вятър, облаци и дъжд, които сякаш малко по малко влязоха вътре в мен. Съпругът ми също си водеше своите си борби и съответно напрежението между нас се засили, което така красиво завърши състоянието ми. Дойде момент, в който просто нямах енергия за нищо. Буквално бутах деня, опитвайки се да се погрижа за най-основните нужди на децата. Емоционалното ми състояние започна да се отразява и на физическото ми. И в един момент се оказа, че просто съм живяла в режим на оцеляване, за който не бях информирана преди това, но след като ми се случиха някои неща физически, се поразрових и се оказаха, че това са точно такива симптоми на режим на оцеляване, в който влиза организмът ти, тялото ти от стрес, от напрежение, от такива неща. Тялото ми се е опитвало да се самосъхрани в този режим. И въпреки това се стараех
А ако не е друго, то Божието Слово да се чете всяка сутрин. Там беше и моят мир. И стараех се децата да са добре, обгрижени, без да усещат какво се случва. Но всичко друго ми беше на заден план. В една постоянна бъркотия, главата ми пълна с идеи, но тялото ми непосилно. И опитвах се да започна всеки ден наново, да си правя график за деня. И нищо, просто всичко се повтаряше. Дните си бяха все така мрачни и еднообразни. Елия стана на една годинка през февруари 26-та. И след рождения ти ден просто реших, че имам нужда да променя обстановката и да си поема въздух. И отидох до България с децата, буквално да си разнообразя ежедневието, да излезем навън, да видим малко слънце и вярвах, че това нещо ще помогне на вътрешното ми състояние. И наистина се случи. Отидохме, разнообразихме и някакси вътре в мен просто отново се събуди душата ми. Като дойдоха ми нови сили и наистина се почувствах доста по-добре. Както казах, не спирах да чета Божието Слово. Четейки Божието Слово и изучавайки го, осъзнавам на колко разбирането за живота като цяло в света се е изкривило и е изкривено. То винаги е било изкривено, но до днешно време имам чувство, че е крайно изкривено. И как всячески ни се промиват мозъците с тези погрешни представи, които в един момент започват да ни действат на подсъзнателно ниво и да определят много от решението, които взимаме, което в крайна сметка се отразява на личния ни живот, на моят, на твоят, на всеки човек по-отделно. Затова вярвам, че има огромна нужда да се говори и спазва Божият ред за живота. Вярвам, че младите жени е редно да учат от по-старите, но не от кои да е по-стари, а от тези, които са посветили живота си на Бог и тези, които са дали и дават добър плод. И въпреки, че често мислим, че си знаем и можем и сами, понякога наистина имаме нужда от съвет и мъдрост, дори да не се го признаваме. И това е напълно нормално, защото това е начинът, по който сме създадени. И редът, който Бог е определил за своите Другото, си. което е в днешно време, изключително много информация ни залива с социалните мрежи, TikTok, Facebook, Instagram. И знам, че всеки човек е забелязал, че когато гледаш видео по дадена тема, като изгледаш 2-3 такива видеа, започва да ти рилщите или тиктокове, започва да ти излизат само на тази тема. И когато гледаш видео свързано с твоя проблем, започва да ти излизат още 50 милиона такива видеа, свързани с твоя проблем и ти в един момент се задълбочаваш в проблема си, без дори да го осъзнаваш. Повече отколкото ако не беше гледала тези видеа или чела по форуми и такива неща. И това е едно разсейване от мястото, което реално може да ти донесе мир и да реши твоя проблем. Затова те съветвам, когато си лягаш или когато ставаш, просто избери един момент от деня ти, в който наистина ти да си четеш Божието Слово. Може да прочетеш нещо, което да не го свържеш с деня си в момента, или с проблема ти в момента. Но четейки постоянно, то влиза вътре в теб. Семето се посява вътре в теб. И тогава, когато проблемите дойдат, ти си подготвена да се справиш и да ги решиш. Ти знаеш къде е решението. Аз се чувствах зле и, както казах, ми се отрази физически и в момента, в който разбрах и осъзнах какво се случва реално, започнах още по-задълбочено да се чета Словото. Не винаги това, което четох, беше директно свързано с мен, но Бог по този начин ни говори. Ние му говорим, като се молим. Той ни връща обратна връзка, като четем Божието Слово. Затова ти казвам и те насърчавам, независимо
колко ти е натоварен деня, колко много ти реве детето, и къде трябва да излезеш, какво трябва да сготвиш. Сложи си приоритет във всеки един твой ден да прочетеш, макар и малко, нещо да прочетеш. И ще видиш, че ще си много по-спокойна и уверена в това, което правиш. Моето желание е да възпитам децата си на вяра, но знам, че ако аз нямам вярата, добрата вяра и добрия плод, няма как да предам доброто семе на децата си. Именно за това се фокусирам първо за себе си в Божието Слово и след това за децата си. Аз лично се старая да ставам сутрин преди децата, за да имам време, в което да си чета, да си запиша какво съм, да си изследвам Божието Слово. И вече когато децата се събудят, да прочетеме и нещо заедно. Но до този момент ми отне време да стигна. Защото не винаги успявам, доскоро не успявах да ставам преди децата, а ставах с децата. Затова тогава просто четяхме заедно. И Бог пак ми говореше, но на мен ми е интересно и искам да се задълбоча повече. И така, друго е когато имаш тихото си време сама и друго е когато четеш Библията и някой се качва по масата, друг отива да пада някъде и нали, това са такива разсейващи неща. Така, аз не знам всичко, но точно заради това създавам този подкаст, за да се подкрепяме и насърчаваме. Затова ще се радвам, ако имате въпроси, да ги напишете в коментарите или ако има теми, за които ви е било интересно да обсъдим, да напишете в коментарите. Напоследък изучавам животът на Давид. Това е човек, за който Бог казва, че е мъж по неговото сърце. И е много интересно. Аз съм в началото на живота му описан в Библията, но тази сутрин стигнах до момента, в който царят, който е на власт, обявява смъртна присъда за Давид и казва, че иска да го убие, така че всеки, който го намери, да го предаде, за да бъде предаден, за да бъде убит. Но Давид бяга и се укрива. Да имаш смъртна присъда и да бягаш и да знаеш, че във всеки един момент може някой да те намери и да те заведе пред царя, за да бъдеш убит, е един огромен стрес. Ти да живееш с мисълта денонощно, че някой иска да те убие. Да, това е един твърде голям стрес, през който е минал този човек. Но ние в нашия живот също минаваме, може и дай Боже никой да не иска да ни убива, но той показва как е преминал през този стрес, като е написал Псалом 34 в периода, в който това му се е случило. И днес го четох и усетих, че всъщност същото нещо е помогнало и на мен да премина през трудния момент. Затова искам да го споделя с вас. Псалом 34. Ще благославям Господа по всяко време. Похвала към Него ще бъде винаги в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми. Смирените ще чуят това и ще се зарадват. Величайте Господа с мене и заедно нека възвесим името Му. Потърсих Господа и Той ме послуша и от всичките ми страхове ме избави. Ето това за мен е изключително важен стих. Потърсих Господа и Той ме послуша и от всичките ми страхове ме избави. Знаем, че като майки на новородени и не само, но пак казвам, тук споделям моята история до момента, в който аз съм стигнала, но има толкова много тревоги и да държиш малък човек в ръцете си, да си несигурна кога какво точно иска, от какво има нужда, какво трябва да направиш, когато е болно, когато реве или просто не знаеш какво иска. И се притесняваш също за това как ще снабдиш нуждите му, да му купиш храна, дрехи, да му купиш колелета, играчки, всичко
всякакви такива неща, от най-малките тревоги до по-големите тревоги. Това са страхове. И от всичките ми страхове Господ ме избави, когато го потърсих. Погледнаха към Него и светнаха очите им. Колкото и да си сломена, колкото и да се опитваш да мислиш, че си твърде напрегната, твърде притеснена, че всичко това е като планина отгоре, ти всички тези задачи, задължения, които можеш да правиш, просто като погледнеш към Исус и ти светват очите. Това ти вдъхва нов живот, нова енергия, възобновява всичко вътре в теб. И лицата им никога няма да се посрамят. Този сиромах извика и Господ го послуша и от всичките му неволи го избави. Ангел Господен застава около нези, които се боят от него и ги избавя. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Блажен онзи човек, който се уповава на него. Бойте се от Господа, вие негови светии, защото за боящите се от него няма оскъдност. Лъвчетата търпят нужда и глад, но онези, които търсят Господа, няма да бъдат в оскъдност за нищо добро. Елате, чада, послушайте ме, ще ви науча на страх от Господа. Слушайте се. И тук той дава насоки как човек да живее в страх от Господа. И не говорим в страхопочитание, не в страх, че ще те нарани по някакъв начин. Желае ли човек живот? Обича ли дългоденствие, за да види добрини? Да пази езика си от зло и устните си от коварни думи. Ако искаме живот за нашите деца, не трябва да ги обиждаме, не трябва да им казваме, вижте колко си лош, вижте само се лигавиш, непослушен си. Това не са думи на живот. Или не можеш да правиш това, не можеш да правиш онова. Нали, едно е да го споменеш веднъж, когато го обясняваш, но не във всяко едно действие на детето ти да изтъкваш как то не може да прави нещо или как то не е добро в нещо. Да се отклонява от злото и да върши доброто, да търси мира и да се стреми към него. Очите на Господа са върху праведните, ушите му към техния вик. Лицето на Господа е против онези, които вършат зло, за да изтреби помена им от земята. Праведните извикаха и Господ послуша и от всичките им беди ги избави. Колко насърчително! Господ е близо при онези, които са със съкрушено сърце и спасява онези, които са с разкаян дух. Много са неволите на праведния, но Господ го избавя от всички тях. Той пази всичките му кости, ни една от тях не се струшава. Злощастието ще затрие грешния и онези, които мразят праведния, ще бъдат осъдени. Господ изкупва душата на слугите си и от онези, които се уповават на него, ни един няма да бъде осъден. Амин. Това е толкова красив псалом, толкова насърчителен псалом. Вярвам за всяка една майка и жена, независимо в какъв период от живота си се намира. И именно като си представим, че Давид е написал това в момент, в който е бил под изключително напрежение за живота си, страх за живота си, но реално казва, че Бог е взел страха му. Ме като хора, когато не се чувстваме добре и нещо и наистина се страхуваме от нещо и се притесняваме за нещо, да потънем в мислите си за притеснението, за неволите, за това колко зле сме, колко не можем да се справим. Започваме да четем неща, които са свързани с това, колко е трудно да си в такъв период. И да, няма лошо да го помислим, но не да се задълбочим така в това нещо и да се самооплакваме едва ли не, а да погледнем към Него, към Исус, към Бог. И Той ще ни даде нови сили. Той ще ни помогне да преминем през всяка една трудност и през всяко едно напрежение, ще изчисти всеки наш страх, всеки наш стрес и ще ни даде мъдрост и насока какво решение да вземем, така че то да бъде полезно както за нас самите, така и за децата ни. Надявам се,
че това е насърчило и вас. Препоръчвам ви да си го прочетете самостоятелно и да вникнете в стиховете на този псалом. Ако този епизод те е насърчил, ще се радвам да го споделиш с друга майка, която има нужда да го чуе. И ако искаш да чуеш още такива разговори и истории, можеш да ме последваш, да се абонираш за каналът ми и да се насърчаваме заедно. Защото не си сама. И Бог е с теб, дори в най-трудните дни.